Здравейте, приятели! Аз съм Жан, а вие сте с моят YouTube канал. В днешното видео съм ви подбрал специално за вас 10 най-добри, завладяващи и вдъхновяващи военни филми, създавани някога, които всеки един от вас трябва да гледа поне веднъж в живота си. Филмите с BG аудио от класацията ще откриете долу в описанието, обозначени с българският флаг. Сега е моментът да ви попитам: имате ли любим военен филм и кой е той? Напишете ми долу в коментарите. Ако искате да ме подкрепите в това, което правя, може да го направите много лесно и абсолютно безплатно, като се абонирате за каналът ми с камбанка и ударите лайк бутона. Благодаря ви. А сега настанете се удобно, защото започва класацията. Пожелавам ви приятно гледане. Номер 10. Битката за Севастопол. Това е историята на Людмила Павличенко, легендарната съветска снайперистка, която е изпратена в САЩ да убеди американците за по-бързото откриване на втори фронт, която става приятелка на Еленор Рузвелт, съпругата на президента Рузвелт. Номер 9. 1917. В разгара на Първата световна война двама британски войници, Шофилд и Блейк, получават привидно невъзможна задача. В надпревара с времето те трябва да прекосят вражеската линия, да навлязат дълбоко във вражеската територия и да доставят съобщение, което ще предотврати стотици войници да попаднат в капан, подготвен от германците. Номер 8. На лов за червеният октомври. Нова, свръхмодерна съветска ядрена подводница Червения октомври е на път към американския бряг под командването на капитан Марко Рамиус. Американското правителство мисли, че Рамиус ще атакува. Един от специалните агенти на ЦРУ има различна идея. Той мисли, че Рамиус иска да дезертира от съветската армия, но има само няколко часа да го намери и докаже теорията си. Номер 7. Ярост. Действието на филма се развива през месец април 1945 година, а сюжета се фокусира върху американския командир Лорд Дади и екипажа на танка Фюри, които трябва да изпълнят важна мисия в сърцето на нацистка Германия. Номер 6. Боен кон. Филмът разказва историята за младият Албърт и неговия кон Джоуи. Силната връзка помежду им е прекъсната, когато Джоуи е продаден на кавалерията и е изпратен в окопите на Първата световна война. Въпреки че е прекалено млад, Албърт се отправя за Франция, за да спаси приятеля си. Номер 5. Враг пред портата. Годината е 1942 и нацистите прорязват смъртоносна диря през Русия. Под ръководството на Никита Хрушчов, гражданите на Сталинград дават самоотвержен отпор на врага, вдъхновени от примера на своя местен герой Василий Зайцев. Номер 4. Възражение по съвест. Редник Дос има своите убеждения против убийствата на други хора, но му се налага да отиде на война. Там, на хребета Хаксол, той се впуска в битката без оръжие, с едничката цел да помага на другарите си. Неговата храброст му носи медал на честа, а той се превръща в легенда. Номер 3. Мъже на честа. Филмът разказва за кариерата на първия афроамериканец, тежководолаз във военноморския флот на Съединените американски щати Карл и за човека, който го тренира, старшина Санди Смит, както и за трудните времена на пречупване на старите предразсъдъци. Номер 2. Пърл Харбър. Сюжетът на филма ни поставя в центъра на повратните събития на 20 век, а именно Втората световна война. Двама американски приятели от детството, Рафи и Дани, участват във войната като пилоти на изтребители. Филм за нападението на японците над Пърл Харбър и за една романтична история, превърнала се в любовен триъгълник. Номер 1. Несломен. Този филм е една епична драма, проследяваща невероятния живот на олимпийския и военен герой Луи Замперини. Той заедно с двама други членове на екипажа оцелява на САУ в продължение на 47 дни след почти фатална самолетна катастрофа по време на Втората световна война. Но малко по-късно е пленен от японския флот и е изпратен
във военнопленнически лагер. Това бяха моите топ 10 военни филми, които според мен трябва да гледате задължително. Надявам се, че днешното видео ви е харесало и ако е така, оставете му по един лайк. Все още не сте станали част от моят канал? Можете да поправите тази грешка, като се абонирате за каналът ми и натиснете камбанката, която ще ви известява всеки път, когато кача ново видео. Благодаря ви! Това беше всичко за днес от мен. Пускайте си някой филм, а аз ви пожелавам една наистина страхотна вечер. До скоро!